групата на Продължаваме промяната Демократична България и търси партньорството на ГЕРБ СДС. Да чуем какво е говорил той преди минути пред колегите в Народното събрание. Както чухте вчера, да, има размразяване, ако използваме тази лексика. Очаквам днес да се видим с Мария Габриел. Трябва да продължим разговорите. Готови ли сте на въпросните отстъпки? В какъв формат ще са тези срещи? Първо ще се видим с нея, за да уточним кои са мерките, които са важни, така че да можем да продължим напред. След това ще има и официална среща. Освен, че не трябва да има партийни лица, трябва да има и хора, които да свършат работата. Не е толкова лесно да се намери министър на финансите, който да може да свърши работа при тези трудни обстоятелства. Според Софийската градска прокуратура има достатъчно доказателства, че Бойко Борисов е извършил престъпление, пране на пари. В този ред на мисли, вие все още ли искате да управлявате държавата, вие като премиер с тази партия? Вижте, държавата трябва да бъде управлявана и трябва да бъде управлявана от народните представители, които имат мнозинство. Това, което в момента виждаме, е един опит да бъде бламирано решението на гласоподавателите. Асен Василев ще се окаже препъни камък и въобще позицията на бъдещ финансов министър. Разговор сега в нашото студио, въобще и за размразяването на преговорите между водещите две политически сили с журналиста Асен Григоров и с Нидал Гафари, политически пиар експерт. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. Според вас колко настоятелни ще бъдат от Продължаваме промяната Демократична България Асен Василев да остане финансов министър? Това, което току-що чухме, според мен, те вече не са настоятелни, защото академик Денков казва, не е лесно да се намери финансов министър. Тоест търсят. Да, но във вчерашния ден пък се позоваваше на Бойко Борисов, който също се изказваше едва ли не по посока. Събитията се движат твърде бързо, за да можем да се позоваваме на нещо, което е казано вчерашния ден. Нали? Трябва динамиката е такава, да. В рамките на минути. Имат ли поне яснота? Размразяват преговорите, обаче откъде стартират? От начало или се връщат там, докъдето бяха стигнали, господин Алгафари? Не, според БДТ нещата са и от преди както си бяха, само че сега вече са малко по-различни условията, които биха могли да се възползват едните и другите от тях, заради записите, които излязоха. Със сигурност не може да се направи вече кабинет в онзи вариант, който си го бяха представили от ППДБ. И сега трябва да търсят някакъв вариант, при който смятам, че е най-логично да са на 50 на 50. Министрите от едните и от другите да не са политически фигури, но да са така предложени от двете политически формации да има тази ротация и задължително е тези хора Кирил Петков и Асен Василев да не участват под никаква форма в правителството. И сега като казваме, че търсим, да, търсиме, защото за това нещо, което е направил господин Василев, не че много разбирам от право и от съдебна система, но според хора, които са с доста къва главата си, твърдят, че той трябва да отиде за решетките даже, за държавна измяна и за това всичко, което се приказва там, ако успее да докаже, че той, освен, че го е приказвал, че го е и наистина направил. Защото едно е да се изфукаш там пред колегите си, че си близък с посланици, че си близък с Урсула и това, но друго е да го докажат. Ако докажат, че те са извършили тези действия и това се е случило, най-вероятно би трябвало да отидат да осъществяват заковете в затворите. Това звучи ми абсурдно, честно казано, и в духа на цялата милиционерска сценка, която вчера се разиграва в Народното събрание. И в духа на това, че е поискан имунитета на Бойко Борисов, трябва да кажем пак. Не, конкретно за случая. Сега някакви хора нещо си говорили на партийно събрание и това излиза национално предателство. Нали, съгласен съм с много, т.е. мога да се съгласа с много критики към поведението на Продължаваме промяната там, Асен Василев, Кирил Петков и така нататък. Но ти предлагам да държиме разговора в рамките на цивилната държава. Защото ние имаме един военен в президентството, който по един начин разсъждава, нали, така е учен. И вчера това беше като сбирка на милиционерското училище от Пазарджик, това, което гледах в Народното събрание. Наистина беше изключително срамна гледка. Самите шефове на служби позволиха да бъдат употребени по начин, по който оправдаха всичко, което се каза за тях в въпросното. Ясни ли са лагерите, тъй като вие говорите за лагерите? Ясни ли са лагерите? Сега двете политически сили могат ли ясно да се комплектоват срещу президент? Двете политически сили, аз ще кажа естествено. Или срещу главния прокурор? Основният проблем е, че в момента има опит, доста успешен политическия процес да се управлява
крайно нелегитимно. Тоест да се управлява през прокуратурата и през тайните служби. Виждаме в момента кадри, Бойко Борисов влиза в Народното събрание. Сега ще видим дали ще има и коментар. Трябва да кажем, той не е правил такъв коментар и въобще от ГЕРБ СДС не са коментирали вчера, след като Софийската градска прокуратура поиска от главния прокурор имунитет. Аз 2 години бях без имунитет. 2 години. Сега обаче ще не се поиска. Категорично не, защото трябва да си сляп да не виждаш какво се случва в момента. Бих почнал от вчера. Дали службите и министър Демерджиев вчера разбра за мъртвите души или за изтичането на секретна информация? Що вчера? Еми, за да няма правителство. Защо вчера поискаха моя имунитет? А не ви... Моля? Визирате и президента Радев в тази намеса, няма къде. Може ли да не го прекъсвам? Да. Аз не знам, вие като знаете отговорите, що ми питате? Защото казвате Демерджиев, който е... Не, аз задавам просто риторични въпроси. Що вчера? Не, преди 1 месец. Целта е да няма правителство. Ясно и точно. Вие готов ли сте на всяка цена сега за правителството? Ако си върнете изказванията ми от преди време, съм казал, че трябва да има правителство. Редовно избрано, парламентарно мнозинство, което е една нормална парламентарна република. Политическо или експертно? Това съм казал от първия ден. Говорихме за 3 месеца, за 6 месеца, експертно, от повече партии и стоя на това мнение. Днеска ще се видим пак с ПП и ДБ, защото хаосът в държавата вече е тотален. И тук не става въпрос за личности дори. Съдебната реформа си има цена. От 2009 година съдебна реформа нема. В момента, в който ние приехме закона, в който има контрол над главния прокурор, изведнъж се раздвижиха със страшна сила. Трябва да сте слепи, това не сте, да не го виждате. Започнаха атаката веднага по партията на промяната, за да блокират всякакви разговори. По този начин електоратите и на двете партии изтече записа, не случайно, защото кога някой си е давал имунитет и са му давали охрана. Нали? Да погледнем и от тази гледна точка. Аз не мога да говоря за ДПС, защото не съм разговарял с тях. Но ако... Само, че преди една седмица говореха, че трябва да има правителство на всяка цена. И разбира се, че те трябва да бъдат въвлечени, за да има конституционно мнозинство, за да се продължи съдебната реформа. Те упрекват, че продължаваме промяната и че не биха накърпили такова правителство на рамка. Добре, аз пак казвам, защо се явяваме на избори? И какво ще се случи след следващите избори? По-различно. Вашият имунитет не е, защото се притеснявате от нещо. Не защото... Има опити, за да се повлияе на стабилността, която вие се опитвате да се... Пак казвам. 2 години бях без имунитет. Но нямаше съдебна реформа. Сега има прият закон. И веднага почват да искат имунитетите и излизат всичките вчера информации за партията на промяната. Правилно ли разбираме, че виждате атака и срещу вас, и срещу Продължаваме промяната и Демократична България? Да, аз я виждам. И вие виждате. Трябва да си сляп да не виждаш. В един ден какво се случи? Вчера госпожа Гаврилова заговори за промяна на формула, че е нужна промяна на състава, включая на формулата на разбирането. Според вас трябва ли да има ГЕРБ министри във ведомство като МВР, например? Хаоса в държавата е толкова голям вече. Особено и при липсата на бюджет. План за възстановяване. Еврозон, Шенген. Това, което се случва на Балканите, на 400 км се пребиват в Косово. Вие виждате, канцелират се срещи на президенти в Европа. Войната в Украина е смазваща. Ние, края на краищата, трябва да гледаме и от тази гледна точка. Нямам никакво притеснение на въпроса. Никакво. Не съм имал, нямам и нямам да имам никакъв имот в Испания,
Какво повече да отговоря? Аз Ивайла Макалова не съм я виждал от десетилетия. Нито съм разговарял с нея, нито каквото и да било. Греб, държи ли да има проекто министри в кабинета на ДНТ? Винаги... На кое да отговоря първо? Ако може, да. Първо, държи ли да има министри на ГЕРБ в кабинета на ДНТ? Когато има споделена отговорност, трябва да се предложи такъв състав на Министерски съвет, който да успокоява и да гради доверие в двете политически формации. Кои министерства предпочитате? Казах, направихте много компромиси. Каква е цената, която сте готови да платите сега, за да има правителство? Аз я платих вече със съдебната реформа. И вие го виждате. Утре тази съдебна реформа може да влезе в ход. Очаквате ли подкрепа? Продължаваме по мярката. И така, чухте лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов минути преди 9. Превърна се в традиция да коментира. Имаше какво да коментира покрай искането за негова имунитет. Очевидно няма сам доброволно да даде свой имунитет. Каза и зададе големия въпрос. Защо сега 2 години бях без имунитет? Ще бъде ли това достатъчно защитна теза и ще може ли да спаси и ГЕРБ и в момента течащите разговори между двете политически сили? Имунитета, след като той самия няма да си го предаде, трябва да се гласува на Народното събрание. Това означава, че всички договорки, които ще стават тук на сета, ще бъдат в полза на това да се върви напред, а не да се отива към човека, който вие избирахте. Вие, Радев, да, България, вместо да си гласувате за вашия Лозанов, си гласувахте тогава за Радев. Спекулация, първо всеки говори за себе си. Спекулация, всички застанахте за Радев. Той с това с ръчичката, като излезе, всички викахте, той е човека, който ще оправи държавата. Радев излъга. Радев излъга. Значи с юмрука той даде сигнал и подведе една голяма част от обществото. Каза мутри вън. Управлява 2 години. Вън ли са мутрите? Не са вън мутрите. Какво прави Радев в момента, за да защити евроатлантическата и европейската... Дай да не попляваме телевизионно време. Сега, така, става. Ама, да видим са, това, вие го избрахте... Нали, този сюжет със имунитета, кажете ни, може ли да бъде клин в отношенията между двете политически сили? Не, не вярвам. Напротив, Борисов направи доста адекватен анализ на ситуацията. Има една голяма така, група хора, сили, които искат на всяка цена да не се случи правителство между ГЕРБ и Продължаваме промяната. И целият зор тук последните дни, всичко, което се случва, имунитети, там мандати, нали, понеделник, то срам с по връчването на мандата и така нататък. Вчера тая саморазправа милиционерска с хора от Продължаваме промяната чрез използването на службите. Всичко това е за да няма правителство. А какъв е интересът на българските граждани? Интересът на българските граждани е да има правителство. Интересът на държавата е държавата да си спазва конституцията и да се управлява през Народното събрание. Но господин Радев, когото ние сме избрали, очевидно му е тясна тая роля. Това, което той каза, показа много ясно в понеделник, е, че не му е кеф да живее в държава с парламентарна форма на управление. Просто показа го с държанието си, с думите си. Това е ясно. То беше предизвикан референдум, тук някакъв смешен на... Да, да, но тук винаги стигаме и до отговорността на политическите сили, които направиха така, че България дълго време да бъде управлявана от служебни правителства. Въпросът е сега, те достатъчно зрели ли са, достатъчно готови ли са да си вземат по каналния и по конституционния ред? Не, само да си изречение. Политическите сили са такива, каквито са. Те са такива, защото ние гласуваме за тях. Ние ги избираме. Те не успяха да направят редовно правителство. Имаше безплодни народни събрания. Българите бяха дали мнозинство на една от тия политически сили. Ясно, нямаше да има това проблем. Българите гласуват половината за едните, половината за другите. И сега трудно е да се раздели на 1000 половината в политическия смисъл на тая дума. Така че няма какво да търсим ние кусурите в политиката. Борисов каза и споделена отговорност. Вече наясно ли са всички, че споделят отговорността и поемат управлението? Със сигурност ще си поделят по някакъв начин лостовете за решаване на проблемите на хората. Това са министерските постове. Но дали за, да се върна на това за партиите, какво успя да направи господин Радев в целият период на неговото царуване, успя първо да ни скара с Движението за права и свободи грозно.
След това успя да наложи тези шарлатани, които той нарече след това, във властта. След това направи всичко по силите му с ала-бала явно, за да имат някакъв по-голям резултат. След това успя да изпокара всичко с БСП около себе си. Тоест, той не се опита да направи някакво обединение. На него му харесваше да има разслоение долу, за да може той да е върха на властта и да управлява. Добре, благодаря ви. Нека да видим само и резултатите. Очевидно, почти 2/3 от активните будни граждани, които използват системата Color, не искат предсрочни избори, искат да има редовно правителство. Няма да има драма в съставянето на правителство. Съвпада и с настроенията в водещите политически сили. Ние пък продължаваме кратко прекъсване и новините с Ивайло Везенков.